Добро утро! Епизод номер 462 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е не отивай за гъби с голяма кошница. Не отивай за гъби с голяма кошница. Сега това е малко противоречиво заглавие, защото естествено това е метафора за да не се слагат прекалено големи и амбициозни цели и очаквания към нещата, които се вършат. Аз самия съм си повече от амбициозен, но другото нещо, което виждам от практиката и това ви го споделя в някои от предишните епизоди е, че когато вниманието е прекалено върху това да се наберат много гъби, т.е. да има голяма кошница, когато тя е в гората, тогава удоволствието от самата работа като че ли намалява, понякога буквално се изпарява. А човек не може да свърши нещо хубаво, не може да създаде нещо добро, ако няма удоволствие и в това да го прави. А удоволствието не идва от това, че сега в някой случай идва от това, нали, отмятането на задачите и тикчето, че нещо е свършено, но ако количеството се постави пред качеството, това е също един от начините да свършите нещата посредствено. Вие и хората във вашия екип. Така че това, което се случва, когато не се вземе прекалено голяма кошница, с която да се ходи в гората за гъби, е, че ще наберем толкова, колкото има. Няма да си струшим краката от прекалено много бягане, но в същото време ще наберем толкова, действително, колкото има в природата. Сега това малко е противоречиво, тогава, особено когато от вас се изисква и към вас има така не просто цели, а изисквания за постигането на определени резултати, понякога за доста амбициозни кратки срокове. Но това е. Живота е пълен с парадокси. Вие ще си измислите как се съобразите с това нещо. Но основното ми послание с заглавието не отивай за гъби с прекалено голяма кошница е припомняне за това, че почти невъзможно човек да бъде добър и да създаде нещо качествено, ако цялото му внимание е да си напълни кошницата с гъби. Почти невъзможно. Тогава цялото ходене в гората се превръща в работа. И тя работата действително е работа, но поне по начина по който аз гледам на нея, тя е истинска работа, когато не гледам на нея като на работа. И всъщност тя получава се най-добре за мен и за хората, с които работя, и за крайните клиенти, когато не гледам на работата си като на работа. Така, първо противоречие ще бъде този епизод, но това е положението. Работата е пълна с противоречия. Вижте как работи за вас. Дали тогава, когато държите на прекалено големи и амбициозни цели, т.е. прекалено голяма кошница за гъби, как ви се получават нещата. И ако това работи за вас е окей, но лично за мен е начина за пълно потапяне в работата е да не се тръгва с прекалено голяма кошница. С това ще завърша. Моето послание е, вижте, всъщност, доколко това работи за вас, доколко работи за хората във вашия екип, защото за някои хора ходенето до разходката до гората, освен ако няма голяма кошница, може да не е интересно. Така че тук вече става въпрос за индивидуалния подход и познаването на хората, но лично за мен голямата кошница за гъби по-скоро има обратен ефект, тъй като автоматично се появяват очаквания да се вътрешните очаквания, в вас може да, и да са външни, но външните абсолютно нямат никакво значение, освен ако не ги превърнете във вътрешни. Тоест, ако е прекалено голяма кошницата, съответно, очакванията се вдигат нагоре и съответно, разочарованията. Това естествено не означава да имате ниски очаквания, за да, или посредствени очаквания към себе си и към хората около вас, за да си постигнете целите. Но дори мисля, че на по-фино ниво е цялото послание. Не е просто да се поставят достижими цели. На по-друго ниво е изисква малко съзрецане и замислене. И не е просто слушане. Но каквато и целта на тези подкасти, не да дават някакви готови рецепти, а да провокират към размисъл. Така че, къде не се замислите, каква е кошницата
която лично вас ви вдъхновява най-много и ви мотивира да дадете и да създадете нещо качествено, малка или голяма кошница за гъби. Това беше за днес. Хубав ден пожелавам и до скоро!